tadašnjeg osvajača srebra na olimpijskim igrama mladih, a njegov protivnik je Filip Grbić, jedan od najboljih takmičara Hrvatske, osvajač svetskog prvenstva 2007. vice prvak Evrope iz 2010. Ladies and gentlemen, the final among senior male under 68 people. In blue protector, Mario Silva from Portugal, the silver medalist from the Youth Olympic Games. And in blue protector, red protector, Filip Grbić from Croatia, the world champion from 2007, and the second on the European champion in 2010. Victorian ceremony for junior male under 73 kilos. Third place, Stylianos Andronikidis, Greece. David Dragišić, Sweden, also third place. Second place, Anastasios Papaidis, Greece. And first place, Marko Muta, Croatia. Thank you.
чемпионе. Ой! Може чемпионе. Не чемпионе би. То си. А другия бил цеку. Помни ни как е правил. Цеку играл с Гръбич. Не с Гръбич, да с Гръбич. Ето някой ни бил, знаеш. Следващия ти играе Паскал. Много ти ме дайте, много интересно. Я отзад не съм учил. ЕТУ А клас турнамент и повнешен на Тайкондо чемпионшип в Белград, Сърбия. Много хубаво ми дайте, супер си. Знаеш, кое е по-супер от медали? Как играх? Знаеш кай, има какво да си желая? Винаги има. Слабички са и краката, не? Да, така не игра, така. Един път запомнях, защото ще ми само кайга, ще се мутра и... Пърсите няма коментира. Обаче да не е малко, да видим, че не е сега. Добре да видим следва, защото ще стане много късно един път. Аз съм много мурен. Да, аз съм много мурен. Повести да... Това не може да дърпам факт. Не. Просто не може да дърпам. Ще го правим. Той Гръбич води 14-7. Бакто Данил Мас го разкъпа Гръбич. А? Даня Манс в Скопа Гръбич. Да, да, помна. С 18-1-2. От германец, да. Ама тук го няма това. Значи... Или Гръбиша, че се опоти. Ще се лесим. Не можеш ли